Здравейте, аз съм Райан, още известен като Your Doom Poker за PokerStrategy.com. Добре дошли в първото ми турбо видео за Poker Strategy. И понеже това е кратко видео, няма да правя дълго въведение и ще започна директно с ръката, която виждате. Като ще ви кажа само, че това е ръка, която дълго време не ми даваше спокойствие и ме накара силно да се замисля за информацията ми за опонентите, доколко се доверявам на тази информация и как да я използвам по най-оптималния начин. Темата на ръката е да открием диапазона на опонента на търна, като приемаме, че е увеличил очаквания си дял с търн картата. Точно за това основната част от анализа на ръката ще бъде на търна. Действието започва. Един печеливш редовен играч с среден стак започва действието за $15.45. Рибата на бутона колва. И аз реших да оверкол на префлоп с поредни карти от една боя, въпреки че съм извън позиция и въпреки че ефективно имам само 50 големи блинда в тази ръка. Но когато рибата е в ръката, искам да видя флопа с такава ръка, при положение че получавам над 5 към 1 префлоп за дъколна. На флопа лесно мога да донкна с такъв дрол. Имам отворен straight draw, както виждате, плюс 2 оверкарти на този борд. Но срещу стаковете на опонентите и при динамиката, която имам с тях, реших да опитам check raise, заради силата на ръката ми и заради голямата вероятност за fold, която ще генерирам срещу тях, ако check raise-на. Затова чекнах, но за съжаление всички останали също чекват. На търна идва четворката с пътия и тук моментът е критичен, защото тук ще фокусираме анализа. Аз чеквам отново, първоначалния рейзър залага и след това съм отново аз на ход. Преди да продължим, ще спрем за момент, за да анализираме изцяло ситуацията. Започваме с префлоп диапазона на опонента. Той опитва крашба от кът-офа в 27% от случаите. Можем да отворим Equilab и да видим какво представлява 27% диапазон. Това е диапазонът, с който според мен той ще прави отварящ рейс от тази позиция. Тук имаме 27% диапазон и трябва да изглежда горе-долу така от катофа. Когато повечето играчи правят тази линия, означава, че четворката с пътя подобрява очаквания им дял по някакъв начин. Повечето хора не биха чекнали в пот с двама опоненти и след това не биха заложили на търна, ако картата не им помага по някакъв начин. Освен това имам история с този играч и знам, че четворката с пътя по някакъв начин подобрява очаквания му дял. Това мога да кажа до тук за ситуацията. И това ни отвежда до основната точка в анализа, а именно да определим диапазона на опонента на търна, като приемем, че търн картата подобрява очаквания му дял. Освен това, трябва да изградим успешен план за атака срещу него. Играх тази ръка преди доста време. Горе-долу бях наясно с това, което се случва, но не успях да реагирам напълно адекватно. Не използвах оптимално информацията, с която разполагах, и затова изиграх сравнително зле ръката. Чек-колнах извън позиция със силен дрол, и след това на ривъра двамата сме чек-чек, след което изгубих с висока карта вале. Но преди да ви покажа какво има опонентът, предлагам, като знаете, че четворката с пътя му помага, да помислите според вас каква ще е най-добрата линия тук. Преди да продължа с анализа, ви предлагам да спрете видеото за момент и да се опитате да измислите добър игрови план, като започнете от залога на опонента на търна. И след това трябва да помислите защо плана ви е добър. Надявам се, че вече сте готови с отговора. Ако се върнем малко назад, към залога на търна, информацията до тук е, че той има слаба ръка на флопа, но харесва четворката на търна. Така можем по-точно да определим силата на ръката му. И първият въпрос тук е какви ръце от диапазона му за отварящ рейс удрят четворката с пътия и стават ръце, с които той ще иска да влезне all-in. Покет четворки и 5 и 4 от една боя
са единствените ръце в диапазона му, които се подобряват достатъчно на търна, за да може той да е склонен да се стакне тук. Единствената друга възможност е да удари от дроу, който му дава достатъчно голям очакван дял. Може да има петица с две спътии, например 5 и 3 или 5 и 7, които са силни комбинации през една карта. Но освен това може да има две високи спътии без чифт, например асо с две спътии, асо и 2 или асо и 3 от която и да е боя. И сега залага с трейд дроу. Не мисля, че има девятка с две спътии, защото щеше да заложи на флопа. Освен това не може да има дама и вале или дама и 10 спътии, защото и с това щеше да заложи на флопа. Така че от целия му диапазон, който тук виждаме, в Equilab, включително с ефекта на премахване на карти, стойностните ръце, от които трябва да се притесняваме, са точно 5 и 4 от една боя или покет четворки. И това са точно 5 комбинации. Тук с покет четворки има 3 комбинации, 2 комбинации с 5 и 4 от една боя или общо 5 комбинации от ръце, с които ударил четворката и е склонен да рискува целия си стак. Останалата част от диапазона му съдържа дроус и това са общо 20 комбинации, ако включим всички останали ръце, с които е хванал дроу на търна. Това означава, че веднъж от 5 пъти в тази ситуация той ще има силна ръка, с която ще е склонен да се стакне, а по останалите 4 от 5 случая ще има дроу, с който ако пропусне ще фолдне, когато го атакуваме. Така че дори да има стойност на ръка, 5 и 4 от една боя или покет четворки, пак имам 8 алта, за да бия тези ръце. Ако вместо това той има дроу, ще има горе-долу същия брой алтове, за да удари и да е склонен да рискува целия си стак. В момента пота има $86, а той има още около $263, които може да залага, което е около 3 пъти пота. Освен това, ако атакувам пота, той ще колне с всички дроус на търна и ще фолдне на ривъра, когато пропусне. Така че ще спечелим доста повече от $86 в този случай. И помнете, че този случай е всъщност най-вероятният сценарий. 4 от 5 случая ще има дроу и в 4 от 5 случая ще пропусне. Освен това, понеже е много вероятно да има флъш дроу, ако дойде трета спътия и той завърши своя дроу, аз ще чек фолда на ривъра, вместо да пушна като блъф на ривъра. Така че няма да му се изплатя, ако удари своя дроу. Но ако аз завърша моя дроу, ако направя стрейт, ще е много вероятно да го стакна. И заключението от този анализ е, че задължително трябва да атакуваме, за да максимизираме стойността. Тук най-оптимално ще бъде да рейзна на $102 на търна и след това да пушна при всяка карта, която не е с пътия, без значение дали съм завършил моя дроу или не. Да речем, че съм рейзнал, той колва, на ривъра идва празна карта, тук пушвам all-in и той със сигурност щеше да фолдне. Заключението е, че като наблюдаваме тенденциите в залозите на опонента, можем да извлечем много конкретна информация за диапазона му. Трябва да отделите достатъчно време, за да обмислите ситуацията и да прецените какво може да има опонента, какво може да направи с ръцете в диапазона си и след това да изчислите най-оптималното отиграване в ситуацията. Когато започнете да мислите и да играете по този начин, ще станете много успешни и печеливши играчи. С това приключва първото ми турбо видео за PokerStrategy.com и понеже е турбо видео, разгледахме само една ръка. Аз съм Райан за PokerStrategy.com и се надявам да сте харесали това кратко видео за определене на диапазона на опонента, когато приемаме, че е подобрил очаквания си дял. И също така се надявам това да ви помогне да подобрите играта си.